Здравейте, приятели! Здравейте, хора! Радвам се, че съм застанал тук пред вас. Макар и да ми е малко странно, да ми е малко трудно, реших да направя свой собствен канал, в който да се занимаваме с теми, които биха били полезни за мен, за вас, за всички хора, които ще обърнат внимание на това нещо. Аз се казвам Антон Александров, на 29 години съм, занимавам се със собствен бизнес и реших да направя канала, за да помагам на всички по някакъв начин с нещата, които аз знам и с които смятам, че мога да бъда полезен. Това, което се случва в страната ни в последните 10 дни е една малка революция, която е възможно да прерасне в по-голяма и никой не знае, никой няма отговор на това какво ще се случи. Но нека да погледнем малко на нещата така. Хората са на улицата от 10 на дни и следят всеки ден да протестират за сметките за ток. Аз лично не съм излизал на улицата, но не смятам, че и това е единственият начин, по който може да изразяваме своя протест. През днешния ден правителството подава своята оставка, което от една страна веднага раздели хората на две. Хората, които са за и хората, които са против. Политиците, които са в парламента и хората, които са на улицата, които не искат и да ги виждат, защото за 23 години са видяли достатъчно. По някакъв начин трябва да говорим и да се опитаме да намерим баланса в тези неща, защото иначе ситуацията най-вероятно ще излезе извън контрол. Протестите всеки изминал ден стават все по-големи. Но проблема е друг. Значи днес имаме вече депозирана оставка, нямаме правителство. Хората пак са на улицата. Какво става? Имат различни и разногласни искания във всички посоки. Едни искат за сметките на тока да се говори само, други искат Велико народно събрание, трети искат Бойко Борисов да си остане на власт. А какво се случва де-факто от утре? Какво ще направим ние, за да се промени това нещо? Възможностите не са много, но не са и малки. Във всеки един такъв зародил се протест се ражда едно ново начало. Но дали сме способни и дали де-факто хората, които са на улицата в момента, са бъдещите наши управници? Трябва да се замислим върху това нещо. В България има милиони хора, да кажем приблизително 7 милиона човека живеят в страната. Колко от тях са на улицата? Какъв процент от хората, които могат утре да застанат началото на тази страна и да кажат аз ще поема отговорност за тази страна, са отвън? Аз не съм излизал навън, окей, но аз съм сигурен в себе си, че мога да допринеса много за тази държава. Както и много други хора, които познавам, които са интелигентни, образовани хора, които трябва да им бъде даден шанс. В противен случай означава една маса от хора, неконтролируема във всяко едно отношение, която тепърва ще почне да има разногласия помежду си, вътре в самата организация. Това са много хора на едно място, които се структурират хаотично, които имат различни искания. Дали хората, които са отвън, са хората, които искаме утре да ни представляват? Да, наистина, между тях може да има много кадърни образовани хора, които им е писнало да бъдат унижавани, да живеят мизерно и по никакъв начин да не могат да се развият, дори да имат супер качества. Но аз съм сигурен, че има и много хора, които са там просто за това да бъдат там, че не знаят защо са там и по никакъв начин не могат да обяснат това какво правят там. Оказва се, че малко са хората, които искат по някакъв начин и са готови да дадат от себе си, за да живеят по-добре. Няма как да се получи само с искаме. Искаме да живеем по-добре, искаме да получаваме по-големи заплати, а обаче трябва да се замислим. Трябва първо да дадем от себе си, да работим здраво, за да се получат тези работи. Ако ние не дадем от себе си, ще си останем само с искането и пак ще се завъртим в един магиосен кръг, в който се въртим от адски много време и който не бива да продължава. Затова най-важното е да вървим напред. За да вървим напред, всички хора, кадърни и умни, сега имат възможността да докажат себе си, било то чрез такива канали, било чрез по някакъв начин да отстояват мнението си и да правят нещо, за да върви тази държава напред. Нека опитаме по друг начин. Нека дадем шанс хората да избират личности.
Това е като в американската система. Мажоритарен вод и хората гласуват за хората, за управниците, които им харесват. По този начин ще можем да изведем и да изкараме много кадърни хора, които до сега са били в сянка и които са били смазвани от политическия апарат. Трябва по някакъв начин да деполитизираме всичкото това нещо за управлението на една държава. До сега гледахме и наблюдавахме едно и също нещо. Едните казват, ние сме за това, другите само и само да бъдат против, които са в опозиция, казват, ние сме против. Обаче по никакъв начин не се замислят дали това е правилно или не. Или обратното, опозицията предлага добро решение, но управляващите не го приемат само защото го предлага опозицията. Тези неща трябва да ги променим. Нека опитаме да по малко по-менеджерски начин да управляваме една държава. Най-важното, което исках да ви кажа, е да споделя моето лично мнение за нещата, които се случват. Затова, нека просто да дадем шанс, както се казва, да дадем шанс на младите, но не и само на младите. Трябва да намерим баланса между това, което могат да ни научат по-старите от нас хора, защото имат опит и някои неща понякога сме доста млади за тях, и това, което ние можем да дадем с нашето алтернативно мислене и с нещата, които сме видяли. Дали всеки един от вас е готов да даде всичко от себе си, за да можем утре, след 5 години, след 10 години да живеем по-добре. Аз лично за себе си съм готов и съм сигурен, че мога да дам доста неща и да работя здраво, за това утре да живея по-добре. Моля ви под този влог да публикувате вашите коментари и да запитате себе си в какво сте най-добри и с какво искате да бъдете полезни и какво ще дадете. Не можем само да искаме, трябва да престанем само да искаме. Трябва да даваме, за да получаваме. Благодаря ви за времето, което отделихте за моя първи влог. Надявам се да ви е било интересно и ще се видим отново.